Иване. Какво бе? Ентро. Ама аз ли бе? Аре бе. Здравейте, майкрафтерите, белки, пичови, гномове, пирати, хора и вената. Добре дошли в третия епизод на Пакта, ние сме в Пакта и аз съм годен, нямам някой да продължа. Ние сме Пакта, добре дошли в трети сезон на нашия Ванила Майнкрафт сървър. Отново сме тук, където всичко започна, само че този път сме на остров. И сме на един не много малък и не много голям остров, който общо взето от там до там. Има си планина, има хубави неща, има 20 кратена, които... Него? И то се обиждаш? Хайп сме, нали? Или не сме хайп? Идеята ни в този сезон е да направим доста community билдове, да имаме едно тясно спаун селце, тъй като до сега никога не сме правили нещо такова, и да играем задружно, да бъдем един истински пакт, без този път да се бием и да правим как беше дълбоко провинциални работи. Тук зад мен има двама, дето правят дълбоко провинциални работи. И предлагам да играем. Да играем. Йей! Опа, стана. Помощ! Как? Защо? What? Чакай. Не! Не мога да поставам по-кладата. Чакай, май мога да се отърва. Ау! Стана. Да. Мисля, отърва се технически, значи не си. По принцип. Готов ли си тук? Готов ли си? За пребиване. Трябва да се гмурнем в това. Бях близо! Прените с красавци, е така да застанем. Е така. Дами и господа, вече се намираме в нашия прекрасен свят на Пакта, сезон 3. Версията е 1.11. Дъп. 1.11. Имаме тези красавци, ето тук. Тези лами. В момента бивам изяждан. В момента бивам изяден от лама. Смисъл. Окей. А между другото, аз научих едно нещо. Не знам дали е вярно. Дочух едно нещо, не знам дали е вярно. Че ако харгасаме една лама и всичките ни се ядосват и почват да ни плюят. Това вярно ли? Доколкото знам, да. Искаш да изпробваме? Не знам, не съм или... сигурен какъв им е демиджа. Аз се качих на ламата. Значи работят на принципа на колите явно. Трябва ни сега седло и... Би трябва всичко да е окей. О, не! Не трябва седло, трябва ни друго нещо. Ето така можем да... За ламите е малко по-различно, да. Тях може да ги яздиш и по друг начин, доколкото... Как я пута надолу? Защо и го причиняваш? В ламата! Искам да я отдела от групичката и да я убием, да видим дали е. Ще има барбекю от лама. Ох. Барбекю лама. Ох. Никога не съм чувал някой да яде месо от лама. Как? Ламешко. Да, трябва да е изключително популярно. Ще проели. Опа. Опа. Ама може да се доджва това. Епа не плюй бе. А ти грубите животни. Виж колко време речаржва. Оо, ма то би демидж. Ааа. Ей. Я само чекай да направим барбекю така. Да видим дали дава месо. Умри! Сготви се! Дава кожа. Каотипър, лама типър. Лама типър. Каотипър, лама типър. Аз предлагам да си подмамим някакво към нашото къща, което сега ще ви покажем. Намерихме се едно много интересно място. Имаме изключително интересен план. И да, с господина Туриел ще живеем на едно място. Господина Туриел, бившия лирик. Бившия лирик. Туриел. Добре. Как опетомяваме ламите? Трябват ми сигурен. Сидове, уитове или какво?
Аха, взех един сейд. Мисля, че... Значи, единството, което си спомням, е, че може да им слагаш килимчета. Да, и аз това бях гледал някъде. И ако не ме лъжи паметта, е, би трябвало да може да се опитняват с моркови. Ах, това има някакъв смисъл. Окей, нещо може да си идове. Не разбирам от това ми. Нито пък аз. Случайно имаш уид в себе си? Неп, нито уид. Дейм! Окей. О, обаче, виж, ето там някой. Това кой според те? Къде? О, чакай! Бивам повлечен надолу по хълмовата на лама. Теб ли те отвлече, да. Ние да се отвличахме една друга. Да. Виж, там някой е почнал да се строи такова. Има ферма. Ферма? Чакай. Аха, да. Не да разгледаме. Окей. Нека разгледаме. Тан. Да знаем кой се осъмотил тук. О, тук има други лами. Това ми мирише на вената. Аз имам някакво такова усещане. Въпреки, че около Enchanting Table... Това ми подсказа, че е фриз, че... Има табела... Доджо на Никича. Е, ся! Е, виж какво езеро имат. Ако... Да, това между другото е много красиво. Да имам. Сега ако не ми кажа, просто не съм... Ако ми кажа, просто не съм Нострадамус, просто... Не знам. Аз ще трябва да кажа, че... Понеже видях, че вената взима Achievement Librarian, трябва да има книги до Enchanting. Да, също. Това е вярно. О, овца! Овца! Имаме... Дали да им я убиваме? Смисъл, може да им... Да намерим... Приятелче на тази самотна овчица. Чекай да видим така горе. Имаме супер голямата трудност да намерим овце в този сервер. Много рядко. Пълно е с прасета. Прасетата са навсякъде, не мога да избягаш от тях. Обаче... Прасюнгите са навсякъде, обаче няма овци. Мале това зомби колко демидж ми навби... Колко демидж ми навкара направо... Ето още една. Още една. Идеално. Тук, още една. Добре, това... Окей, тук са много... Ами, аз правям да убием поне две. Да си имаме поне едно легло. И другите ще ги домъкнем на някакъв по-късен етап. Какво ще кажеш за това? Опа, агресирах хламата! Не! Опа, спокойно. Айс. Спокойно. Спокойно. Ай, ние сме приятели. Добре, спира да ме гони. Това между другото е... Единствения... Не, всъщност не знам дали е единствения... Не, втория всъщност пасив моб, който те... По такова, когато нападнеш. Кой освен вълърците. Да, като се замисля. Май върно е така. Окей, аз имам две вълна. Аз имам едно... аз имам две в мен. Малко по-късно ще домъхне малко овчици и лами. Към нашето... Невероятно остъпче. О, какво меле, какво нещо, дами и господа. Лери го млатят и паяци и... Не! О, пет сърца. Живей, молете. Жив съм. Бе! Ябълките обаче... Нямам друга храна. Ламите поне са мъкнат лесно, понеже те нали формират да, каравани, кервани или как... Виж ги те скелети квининджи застанали, просто нямам думи. Гадни създания. Ноу. А, има нещо, дето не съм ти показал в нашата... Нека като се върнем, ще го видиш. Окей. Имаме си домашен любимец. Само че... Няма си име още. Ще го кръстим. Мисля, че... Хорецата от коментарите... Майко мила, извинявай, че те шибнах. Без да искам. Без да искам да стана. Мисля, че хорецата от коментарите ще му измислят интересно име. За целта, ако искате... Вашето предложение да бъде избрано, напишете коментар под моят клип, също така и клипът на Лирик. По този начин ще видим вашето предложение доста по-лесно. А, къде сме? Това място не си го спомням като цяло. Да, ето ги, ето ги. Тук ли трябва да са лодките? Да, ето го. Нашето пристанище. Тук са ни лодките на пристан. Трябва да хапнем малко. Маш ли храна? Имам ябълки само. Окей, после ще дам паржуляци като стигнем.
Да, по-сега. Сега, на къде трябва да поемам, защото малко не ми зарежда. Уж съм на 16 ченка, пък нещо става на тази версия. Не, не, то не се виждат островите тук, ние сме далече. В една посока трябва да е обаче. Да, възможно и ние бая се отдалечихме. Ходихме да посечем малко дърво и след това да... Да, след това се отбихме търсим до тук. Търсим спрус дърво и постепенно се случиха нещата. Намерихме лами, намерихме овце и така нататък. Трябва да вкрай да зареди. При мен е почна да зарежда. Това, което виждате от среща, това са нашите острови. Идваш ли? Аз още не ги виждам. What? На колко ченка си? На 12, мисля. What? Все още ли ги виждаш? Да, виждам ги, виждам. Интересно. Това са нашите острови. И те са доста интересни. Защото са като полусфери. Имат почти идеална полусферична форма. Което е много интересно. И идеята ни за това място... Искаме да направим нещо като стимпанк. Не играта ми, някакво стимпанк кули. Които са свързани помежду си. Та за тези от вас, които не знаят, стимпанк са типовете сгради, които са по-измислени, по-фентази. Аха! Ами, това ли е нашия любимец? Представете си... с какво да го сравна? Опитам се да сета за някой известен фантастичен герой или филм. Айфил Ватакула, обаче с много къщички по нея. Примерно. Зъбни колела и пари и така нататък и кюнци. Да, да. Точно това се представете. Пари, на зъбни колела, много механично такова. Или просто може да напишете в Google стимпанки. Да. Като цяло това е най-лесният начин. Та, това е кучето, което ние с този вълк избихме доста гадни работи. Като цяло. Почти умря веднъж. Дярно да гнем един пържуляк. Знаеш какво? Ще хапнеш ламешко месо. Ламско месо. Да, дай го първо. Се да мътън. Ето, заповядай. Ето, заповядай храна и на теб. Okay, между другото, не... значи и ние може да пържуляция ето тук. В тази фурна ето тук, в тази микроволнова. Аха, да. Окей, че аз сложим нови. Няма смисъл да ги държим сурови. И трябва да си направим спешно някакъв мини storage room, защото виж какво става. Много работи, много малко чест. Предпоставка за голяма бъркотия. Така, аз направих 8 честа, не знам. Да, ти слези надолу ли? What? Като цяло Story тази че... дупка, да. Това стълбище е файс, аз не знам. Идеята за това стълбище тук е да слизам максимално надолу, т.е. някъде до ниво, където вече тело ме мина. Аха. И ще ходим да си копаме, но... Yep. Тук отстрани ще има малки стъчета, в които ще си правим различни сториджи и така нататък. Изобщо мас сторидж рума ще е тук. Може да го направим с трап честове. Малко по-късно. Ако имаш чест, служи там направо. И да почнем да сортираме малко нещата. Тук примерно да сложим рудите и в другия чест, не знам. Примерно саплингите. Такива материали, да. Да, дървени. Дървото. Цялото дърво. Ние събрахме бая дърво. Трябва да ни стигне за известно време напред. Определено. Опа. Сложа всички сапнинги и работи. Дап, окей. И можем да оставим някакви каблстоун работи в ъгъла. Предполагам. Йоп. Окей. Чест за всичко. Рудите, все още нямаме чак толкова руди, че да ни трябва цял чест. Трябва да ходим да покопаме и то спешно. Окей, казахме, че ще има рекламна пауза, но не казахме, че ще има диаманти. Започнахме да копаме ето тук и в момента сме на... кое е на 11-то ниво? Дъп. И открихме ето тези диаманти, по-точно ти ги откри. Така че, God bless you, God bless you. Заповядай тази кирка, изкопай ги. Що трябва с твоята кирка да ги... Не, изкопай ги. Изкопай ги с две кирки. Аха, изкупай ги ти, аз вече съм взимал чигамонта. Жигамонт, ето ти на теб. С аз три кирки. Третата малко трудно. Аз ще помагам и така с ръце. Давай. Окей, okay. Аз взех втория. Вземи третия, аз взема четвъртия. Ама аз нямам кирка. А, имам, чакай, Ма излязоха бая диаманти, колко са? Пет.
5. Аз имам 4 в себе си, ти трябва имаш 1. Аз имам 1. Окей. Заповядай, дръж ги ти в себе си, или? Благодаря. Да ти вярваме след онова пребиване там, че няма да ги изгубиш. Аз съм човека с честплейта, така че. Добре, заповядай. Това беше индиректен демейдж, обаче ще го приема лично. Аха, господин Турил откри пещера и Леклипер открих аз. Какво да го правя това Леклипер? Аз съм само с каменен меч. Ау! Ау! Добре, това беше интересно. Събери ме, ако обичаш, събери ме чарковете. Моле! Ами, дейде се също така долу, идва цялата монголска армия. 4 леклипера и едно зомбайо. Чакай, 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 чакай! Пази се, пази се. Казах ти! Къртим всичко. Морков! Найс! Добре, вече е морков. Моите неща бяха в онази посока, ще стичам да си ги взема. Добре, аз ще бия тук гадни работи, дето идват за нас. Още един леклипер. Добре. Гърми си на свобода. Еми, разчистих пещерата, поне този и ръкав. Или то всъщност как се казваха разклоненят на пещерите? Нямам идея. Мисля, че са галерии по принцип, обаче... А, да, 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 да. Ох, Необразован съм. Галерия. Намерих злато. Ти експорна ли всичко на... там? И в тази посока... Не съм сигурен дали всичко. Тук явно не си. Аз съм да осветявам напред. Оу. Тук виждам нещо интересно. Злато, има ли диаманти за мен? А, няма никакви диаманти. Приема злато. Не мога да се пробра. Гадна вода. Дебел файс. Да. Водата е враг номер 1 на дебел файс. Особено в тъмни гадни пещери. Не! Отиде всичко в лавата, включително и диамантите. Амено. Някой не стане, някой не стане. Ох. Фак. Нямаше лава там. В смисъл, имаше стена, обаче чива на крипъря, гръмна и конектна езера. Да. В момента няма нищо, имаш само една копа с вода и това е. Ей, пак е нещо. Пак е нещо. Не, аз... Никога не подценявай човека без Iron Chestplate. Да. Съй такива неща. Имаш стрела забита в окото. Изчезна. Оу, това са моите диаманти. Най-после ви намерих красавци такива. Мисля, че намерих колко... би трябвало да са колко... Дано 5. Абрек, че виждам 2-3. Окей, 4 със сигурност. Нека почна да ги копам. 5. 5 гигамонта. Very, very nice. А ти колко имаш в себе си? 6. 6 идеално. Вече имаме 11 диаманта. Супер. Ами, аз се връщам обратно. Ти спомена, че тук има много гадости. Около базовия лагер. Аз ги спих горе-долу. Аха, супер. Екстра. Базовия лагер е чист. Само прилепим. Добре. Той ще ами, да решите ме тези печки. Или да си... Нека ги чакаме да свършат работата, те печки. Много са стара и тъс печка. И да поемаме обратно към нашия дом. Да, та даже е по-кафява от другите. Да, между другото, защо? Загрява се повече. Чудим се, защо по дяволите има лек оранжев оттенък. Това първо го чухме от Хелани първоначално. Силно си усъмних в това, че играта е станала по-оранжева, обаче сега като се вгледам. Или намерим и става нещо, или самата игра наистина е оранжева. Какво да, мислите да. Вие? Лато! Моли! Беги! Майко мила. Обезвредихме. Обезвредихме бомбата. Зелената голяма, гадна, гърмяща бомба. И третка. Но оттам идва още. Крипър арми, човек. Ко става тук? Крипър армито е реално просто. Окей.
нашата мисия в тая пещера приключи и сега е време да намерим пътя обратно към вкъщи. И както виждате от ресурсите, които са в инвентара ни, вече не сме чак толкова първобитни. Да, успяхме да съберем някакви работи. Да. И сега мисията не беше пълен провал. Само на половина. Отчасти беше пълен провал. Сега търсим пъти към вкъщи и май нямам път към вкъщи. Май ще трябва да копаме. Опитам се да се ориентирам от това дето. Опа, заседнах. Може ли да излеза? Да. Мерси, игра. Аз спомням, че тук някъде имаше нещо. Не, това не беше базовия лагер. Сложна работа са те спестери, бе. Аха, добре, това го помня. Да, май, може и да се ориентирах. Тук. Виж, от ето тук някъде дойдохме. Так. Защото аз просто те видях и тук как беше гръмнат и как трябва да... Аз точно за това не мога да разпозная мястото, защото тук, не си спомням. Оте тук, оте тук. Да, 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 окей. Okay. И сега мисля, че бяхме наляво. Сега, къде? Нагоре би трябвало. Е. Всъщност, пробвай нагоре. Не. Но не мисля. Няма нищо нагоре. Защо няма изход за теб и за мен? Момент. Добре. Ето тук беше лават. Да. Ясно. Това, което направих аз, че дойдох наистина от тука. Няма къде на друго място. Не сме били. Освен ако не сме били, ето тук. Опа, да, сграда беше. Да. Ето тук някъде. Това ми е познато. Това ми е доста познато. Да, това трябва да. Опа, скелет! What's up, boy? Да, тук и... Да, ето, ето, намерихме пъти към вкъщи, това така трябва да е пътя към вкъщи, нали? Не. Къде е пътя за вкъщи? Искам вкъщи. Това е, това е, това е, това е, това. Намер? Нойс, супер. Ще направим една кра... Бум! Вече сме на повърхността и този свеж въздух навлиза в нашите ноздри. Щях да кажа дробовено. И ноздри стана. Нашата трахия. И... Определено е доста по-свеж от това под земята. Определено. Долу беше само нагръмнали крипъри. Много, много, много гръмнати крипъри. Да. Направихме си едно стабилно копание и време да направим нещо с всичкия този ресурс, който изкопахме току-що. Да. Съгласен ли си? Да, нека си направим кирките, за да имаме кирките. С кого работим другия път. Ай, направим да, кирчока. Да не трябва никога повече да се мъчим с тези инструменти. Абсолютно. Така... Кирка номер едно. Бум! Супер. И аз ще направя една кирка. Дай да ги ударим една в друга. Да се чуе дзън. Дзън! Ох! Ау! Не, ау! Не, не, не! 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 Знам как го... Седна, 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 добре. Още, още не те обича колкото. Чакай, чакай да му дам пържова. Е, не ще е пържова. Добре, като не ще, ще заповядай. Нищо. Добре, няма да удрям повече. Добре, кучето просто иска да каже силно и ясно не на домашното насилие. Така, да. Имам два диаманта, които смятам да използваме за Enchantment Table. Да, в следващия епизод. Ще трябва да направим някои те по-адвантни. И какво ще правим следващия епизод? Ами, освен че ще... Значи, първо трябва да оголемим малко тия ферми, които започнахме. В смисъл, yes. Тук имаме добро количество sugarcane. Имаме тук там някакъв уид, който расте от никъде, колкото да има. Трябва да... Що сочи към небето? Защото гледам по друг... Не. Добре. Трябва да... Да насърчим кравите, да се обичат повече. Да, да, да. Също така ще трябва да облагородим малко самите островчета. И евентуално да започна един много красавен биотест тук. На това мейн островче. Които това не е мейн островчето, ако не разбрахте. И... Ще бъде нашият дом и трябва да изглежда добре, защото в момента изглежда особено добре. Виж, гледката обаче... Гледката е много интересна. Много ми хареса гледката. Заобиколени сме от този океан. Ето там брега. Та между другото, ние мисля, че
Ние им показахме къде е спаун. Спаун се намери ето там, където свети онова нещо. Това е планината, която е точно до спаун. И се намираме съвсем близко до самия спаун, както и всички останали. Да, то това е идеята като цяло на сезона. Да сме общителни. И с господина Турио имаме едни много интересни идеи. Чакай да си махна шапката. Имаме едни много интересни идеи за в бъдеще. Едни много интересни бизнес идеи тук в пакта. Да, определено. И за сега обаче ще ги запазим в тайна, така че гледайте и ще разберете. С ваш силен следващия път. И като за финал ще ви кажа една порода кучета. Чао, чао!